Добре, сега е последната част за проекта. Последната част слагаме го. Сега ми е готов. Листо на всички бушони. Всички бушони на нас. Ето, сега когато някой бушон се стрелва. Всички стъпи на губи вече. Мачкай. Проекта е готов. Колко се мъчих за него. Сега му да се мъчим. Това е бързо. Сега ще направим така бързо сам много. Много бързо. Сега ще бъде много бързо. Майко. Трябва да купим либри. Не. Къде е майко? Колко исках. Караме, къде си? Колко красиво чеки. Какво? Какво? Майко. Как го направих? Чао.